Благословията. Да, благословията е един от инструментите за мотивация. А защо? Защото носи допамин, носи вяра. Как става това? Това е инструмент, който съществува от хилядолетия във всички религии, във всички националности. Спомняте се, вашите баби сядат на масата и първото нещо, което правят, благославят храната. От една страна може част от вас да вярват в думите, които материализират енергията, която носят, как наистина това се превъплъщава и се материализира. От друга страна си има и съвсем научно обяснение. Когато аз си позволя, например, благославяйки деня си, че ще ми се случи нещо хубаво, аз си позволявам да вярвам, да мечтая, че нещо хубаво предстои. А това е свързано с другата система за възнаграждение в моето тяло, тази с производството на допамин. Мечтите, целите, желанията, те са свързани именно с това. И по този начин аз се зареждам. Имайки този допамин, не е нужно да го търся после в телефона, в храните и във външни източници. Той идва от мен. Така че да ви е благословен деня, да ви са благословени желанията, мислите. Бъдете!